Здравейте, скъпи приятели! Добър вечер! Благодарим ви, че сте тук, защото тази вечер предстои да се случи нещо много, много красиво. Добър вечер и от мен, Мария Накиева. И от мен, Тани Капинчева. Тази вечер вълнението е огромно, защото предстои първата премиера на книгата на поета Венцислав Йорданов със заглавие Тихи нощи, един съпътстващ много красив концерт. Знаем, Венци, колко много се вълнуваше, когато започна подготовката на тази книга. Преживяхме с него всичките етапи на създаването на книгата, на подготовката на тази вечер и на този празник. Да, вълнението наистина е огромно, когато за първи път виждаш нещо твое съкровено да се ражда и да започва своя нов живот, защото някой беше казал, че произведенията на изкуството, родени вече, заживяват свой собствен живот, независимо от живота на автора им. Така че, Венци, тази вечер под някаква форма ще трябва да се простиш с отрочето си и да го подариш на публиката, за да може тя да му се радва, с много любов, разбира се. И понеже ви споменах, че бяхме съпричастни към всеки един миг на създаването на тази безценна рожба на Венци, мисля си, че тук е моментът да ви споделя, че редактор на книгата е прекрасният Георги Константинов, а за да изглежда тя толкова прекрасна, се постараха Мария Накиева и Филип Данчев, които оформиха книгата, работиха на това тя да изглежда така прекрасна, а за да изглежда толкова красива и вдъхновяваща корицата, се постара Ива Касабова, която е оформител на корицата. Разбира се, да, поздравления за всички, които помогнаха да се родят Тихи нощи. Разбира се, под някаква форма, това е един прекрасен успех и за нас от Международна асоциация за българско изкуство по света, защото това е втората книжка, родена от нашето съвсем младо издателство. За това обаче как се роди тази книжка, ще дам думата на Мими, защото тя беше активна част от процеса на израждането. Благодаря. Първо искам да кажа, че Венци е автор, с който се работеше много лесно. Той е човек, който знае какво иска. Всъщност той имаше една готова концепция. Как да изглежда корицата? Всъщност той сам си подреди стиховете. Естествено, ние от професионална гледна точка трябваше да дадем вид на всичко това. Мога повече да кажа за работата си. Тук сме най-вече да говорим за творчеството на Венци. Значи искам да ви кажа, че аз отдавна чета години наред стиховете на Венци. Тях има много светлина. А знаете, светлината е любов. Да, много емоции са вложени в стиховете и за мен е чест, че нашето издателство издаде тази прекрасна книга на Венци Йорданов. Аплодисменти! За Венци и Тихи нощи. Благодаря на всички приятели, на всички гости, благодаря на всички мои спонсори, на фирма Таргус, лично на Николай Гладичев, господин Гладичев и на други мои приятели, които помогнаха да може това да се осъществи. Най-много искам да благодаря на моите две деца, Радостина и Светлин, които са тук сред мен, сред нас, с мен сред нас, и това за мен е голямо вълнение. На всички близки и приятели, благодаря ви и пожелавам приятно слушане. Другото, което искам да кажа, идеята за, понеже не го споменахте, идеята за самата корица е на Йоана Николова, която направи моята идея как точно Тихи нощи да изглеждат в този цвят, в този тон, за което специално и благодаря. Другото, което е много важно за мен, е формацията Нова музика, в която аз творчески, като човек и като музикант, като поет, като инженер, като каквото искате го смятайте,
харесах тези деца с всичко това, което правят. Казвам ги деца, защото са така възраст, колкото моите. Много ги обичам заедно с невероятният им педагог Аделина Колева и ще имате удоволствието да чуете тях и се насладите на прекрасните техни песни, за което искрено им благодаря, че успяха да дойдат, да участват и да направим заедно това представление. И нека да започнем с моят невероятен пианист, маестро Томи Вичев, с когото повече от 23-4 години работим и заедно, и той е един от приятелите ми, с който правим музика заедно. Той е аранжира, както и негова. Благодаря ти, Томи. Нека да започнем с нещо от 1995-та, инструментал от пролетния радиоконкурс. Сърце, сърце, защо не спиш? Отдавна лека нощ ти казах. В съвестта ми ровиш и кориш и по истината страдаш. Уж си малко побираш толкова огромен свят. В ритъм точно си пулсираш от тъгата до екстаз. Сърце, сърце, млъкни и спи. Отдавна лека нощ ти казах. Бог ми е простил, а ти? Стига съм живота си наказвал. Жената. Жената е вълшебно цвете, донасещо ни много радост. Създадена на този свят да ни дарява с чудна сладост. Жената, пролетно кукиче, идваща от свят далечен, от страста и щом отпиеш в прегръдката си, ще си отнесен. Жената е така неповторима, не жена ангел, копието взима. Ако демон и нападне любовта, бие се непоколебимо. Жената е и майка, и любима. В битките наравно е с мъжете. Любовта е така пленима. А всъщност е малко нежно цвете. Благодаря ви. Докосване. Докосване, сърцата пак замират. Усеща се приятна топлина. Ръцете за молитва се протягат. Очите търсят пак небесна светлина. Мисли страстни, нежни думи, сълзи в очите пак блестят. Неизбродените още друми, душите в огън пак горят. В ритъм бързо си препускат към нови неизвестни чудеса. В живота често тъй се случва, след бурна обич идва самота. Докосване, сърцата пак утихват, наоколо е мека топлинка. Дъгата чезне, хоризонта сива, очакваме да дойде любовта. В
вяра в утрото. Растила се мъглата над водата, слънчев лъч проблясва като в огледало, разпръсва тишината, озарява светлина, разпалва смълчаливо образи в бяло, аромат на цъфнали цветя, полет на самотна нощна птица, изгаряща до болка без слова, проблеснала сълза в зеница, растила се мъглата над вода и ето слънцето проблясва, разгони нощната тъма, в сърцето ни е светло, ясно. Благодаря, Томи. Благодаря ви. Сега искам да поканя нова музика с художествен ръководител, диригент Аделина Колева. Аплодисменти за тях. Прекрасните изпълнители от нова музика ще ни позволят да се насладим на няколко прекрасни изпълнения, сред които God Made You Beautiful, Bills акапелно изпълнение, Somebody също акапелно изпълнение, Light Waiting и Radio Active. Преди да ги чуем обаче, пропуснахме да кажем нещо изключително важно. Венци направи така, че тази вечер да се случи един изключителен синтез на изкуствата. Казвам синтез, защото освен прекрасната му поезия и тази прекрасна музика на живо, на която ще се насладим след малко, тук в залата има няколко художници, които сътворяват в момента свои произведения, вдъхновени от словото, което създава Венци. Хубаво е да споменем тези млади хора, защото те наистина създават чудеса с ръцете си. Те са предвождани от главен асистент доктор Ана Янева, преподавател по рисуване и живопис в Нов български университет. Поздравления за преподавателката. И разбира се, нейните прекрасни студенти Изабела Топузова, която вече твори прекрасни неща. Чудесно, наистина. Диана Ценова. Аплодисменти за Диана. Ето там някъде създава красоти. И Михаил Димитров. Аплодисменти за Михаил. Тази вечер прекрасни неща създава и една друга талантлива художничка, Лидия Отънкова от Международна асоциация за българско изкуство по света. Тя ето там. Аплодисменти за нея. А сега, нека потънем в красивите изпълнения на нова музика. Ah, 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 ah.
taking me places I had never been. But now you're getting comfortable and doing some things you didn't know. Started making me pay for things you might and should be handling. And now you ask to use my car. Drive it all day and don't fill up the tank. And you have the audacity to even come and step to me. Ask to hold some money from me until you get a check next week. You're traveling, good for nothing type of brother. Say to me, why haven't I found another a bother? When time gets hard, there's someone to help me out. Instead of a scrub like you who don't know what a man's about. Now you've been acting on my cards. Giving the bad setting by me gifts with my own names. Having the pain of first beat, but just heading to the mall. Going show express, never threading to your friends that you be falling. And then he used my cell phone. Calling whoever that you think's at home. And then when the week comes out, or sending you be acting dumb. Don't know where none of this comes from here. When your mama's now is here more than mine. You traveling, good for nothing type of brother. Said to me, why haven't I found another a baller? When time gets hard, need someone to help me out. Instead of a scrub like you, who don't know what a man's about. Traveling, good for nothing type of brother. Say to me, why haven't I bought another? You're traveling, good for nothing type of brother. Say to me, why haven't I bought another? Can you pay my bills? Can you pay my automobiles? If you do, maybe we could chill. I don't think you do. So you and me are true. Together, like when you said it felt so happy you could die. Told myself that you're right for me, but felt so lonely in your company. But that was love, I need to make us feel. Somebody that I used to know. Oh, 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 oh.
Още веднъж аплодисменти за тези прекрасни изпълнители. Мен лично ме оставиха без думи, наистина са прекрасни. Когато гледам такива очарователни, талантливи, прекрасни деца като тях, още вярвам, че за България има шанс да покаже какво може. Бяха прекрасни, нали? Аз буквално бях настръхнала. И мисля, че всички успяхме да се насладим на това голямо изпълнение. Само, че май микрофона. Благодаря. Да, сега е по-добре. Благодаря. Окей, ще се постараем да говорим по-силно. Само, че в такива моменти малко трудно човек говори силно, защото просто ни оставиха без дъх, без думи. Венци, благодарим ти, наистина бяха прекрасни. Заслугата за това, те да са тук тази вечер е твоя, благодарим ти, но си мисля, че най-големите аплодисменти са за прекрасната дама, ето там. Прекрасната им ръководителка, аплодисменти за нея. Госпожа Аделина Колева. Прекрасни са. Наистина. Поздравления. Аз обаче знаеш ли какво се питам? Венци, дали ще е неудобно да те попитаме нещо искрено и много лично? Готов ли си да отговаряш на въпроси? Аз имам един и то е: защо тихи нощи? Така много романтично и същевременно леко страстно. Ще ни разкажеш ли? Защо тихи нощи? Тихите нощи започнаха точно като тихи, доста малко след полунощ на далечната 1985 година. Аз така работех малко като диджей, като ученик и прибирайки се от нощното майско небе на Горна Оряховица, мой роден град, и отивайки към къщата ни в Първомайци, нещо усетих до мен, нещо сякаш някой върви, един тих глас, който ми говори. И така се започна, така се роди и първият стих, който написах в електротехникума, учейки тогава, и го публикувах в списание Народна младеж. И си мислех, че всичко ще стигне сякаш до там, но той тих глас продължи тези тихи стъпки. Но сега искам да поканя, за да не отекчавам с моите думи това уважаемата публика, да поканя Дариан Георгиев, Николай Плачков и Алекс Валериев, студенти от Нов български университет. Ще направим и нещо. И разбира се, да прочете два стиха. Искам да поканя специално Радостина Йорданова. Това е първият дебют на сцена и ще се радвам. Благодаря ти, Ради, много те обичам. За ръка. Искам да те хвана за ръка, да те гледам дълго в очите, да те питам с Бога, без слова. Ще срещнем ли отново, пак мечтите? Искам още само да те питам. Ще дойдеш ли далеко с мен? Накъде? Не знам, отлитам да бъда само в твоя плен. Искам да те хвана за ръка и последно да те питам. Ще минеш ли през огън и вода или е още твърде рано? Ти, истинска, силна и вечна, нежност и блян и тъга, бързо отлиташ далечна, моя желана мечта, бурна и кротка и вярна, покоряваш ти моето сърце. После си тръгваш обратно, а душата се с болка зове. Скриваш сълзите горещи, потекли по твоите страни. Някъде тръгваш за среща, а сърцето ти още гори. Истинска, силна и вечна, нежност и блян и тъга. Ще дойде ли време, в което да бъдем двама в света? Благодаря ти, Ради. Пианисимо.
нощта гръща ни като утеха под звуците на нежното пиано и само мелодията лека ни унася бавно, бавно. А някъде в тъмното едва догаря свещ на ароматно бяло. В мъждукаш пламък без слова оставя сянка на телата ни отляво. И пръстите ти в акорд едва докосват абаносови клавиши. Нали потънали в едно се сливат с мелодията свише. Нощта обгръща ни сега, спокойно е, навън е хладно, дори заспаха нощните цветя под звуците на нашето пиано. Дариан Георгиев, Николай Плачков, Алекс Валериев. Ехо от тишината. Очите ми от тъмното се взираха и тихичко ридаеше нощта. Изчезнал беше някъде ефирът, затихваше унила песента. И все от пустото стенание, изтръгващо в мене ла минор, някакво внезапно разкаяние новик прониза тъмния простор. Разбивах тъмнината с отчаяние, зениците ми търсеха лъча, очаквах пак любов, но заклинание ме върна на земята да мълча. А някъде, забравено от лятото, щурче си песен зашептя. Потръпваха на струните китарата, онази наша песен ми запя. Благодаря. Признание. Очите ти безкрайни са вселени и твоят път отведе ме при тях. Без страх пак обич да си взема, да видя блясъка им в този час. Очите ти са извори на радост, издигащи ме в нови висоти, разкриващи доброто до безкрайност, най-светлото в мен откриващи. Очите ти усмихват ми се нежно, галещи ме с толкова топлина, в която моят лик остава непогубен, родени, живи в твоята душа. Пътят към сърцето ми. Пътят към сърцето ми е труден, усеен страни и скалисти върхове. Ще трябва да преминеш много бури, да ходиш по трънливи лесове. И в огъня за теб ще вляза, пречистена пред мене да стоиш. Стига ми и таз награда, сърцето ми с любов да покориш. Какво са месеци, години, докъде достига вечността?
и в другия живот ще те намеря и пак сърцето си ще ти даря. Бяла Лястовица. Любовта е като бяла лястовица, идва в живота ни само веднъж, но когато я срещнем, става в сърцата ни, от нас се спомени като пролетен дъжд. Любовта е като бяла лястовица, намира ни на кръстопът и променя се съдбата ни, поемайки своя път. Любовта е като бяла лястовица, ще я познаем ли сега? Нали я виждаме в сърцата си, а тя отлита и остава самота. Позволи ми да прочета нещо, което сигурна съм, че точно сега му е мястото. Споменахме съвсем в началото, че редакторът на твоята книжка е Георги Константинов. Мисля, че тук е мястото да прочетем онези думи, които той е написал за теб и твоята поезия. Когато четем стиховете на Венци Йорданов, една постоянна светлина озарява думите. Всъщност, това е светлината на любовното чувство. Аз мога за теб да запаля нощта. На друго място звучи изповедното. Любовта е като бяла лястовица, идва в живота ни само веднъж истински. Дори читателят на тези осветени от любов думи може да се учуди. Усетил авторовата убеденост, че любовта е неповторимо чувство. А всъщност и повтаряно, и потретяно в толкова много стихотворения. Авторът на Тихи нощи изповядва пред нас една чувствена философия, в която прозира истината, че миговете на любовта са високосни. С тях идва щастието в малките неща, но те се родеят с вечността. И когато авторът казва: за теб ще пребродя цялата вселена, ние разбираме, че истинската любов сама по себе си е вселена. Георги Константинов. Прекрасно. Наистина. Редом с тези думи е хубаво да отбележим онова, което си отправил като послание към нас. Но удоволствието да прочете твоите думи ще има Мария Накиева. Ето какво споделя Венци. Когато останем със себе си сами, уморени след дългия ден, в тишината и тайнството на нощта, далече от шума и суетата, тогава можем да чуем онзи тих наш гласец, за който спомена преди малко, който започва да ни шепне тихо и нежно. Не го отхвърляй, чуй го. Може и ангел небесен да ти говори. Ще го отпъдиш ли с забързаните си мисли и проблеми? Не дей, слушай се. А после, ако можеш от вълнение да заспиш, заспи. Когато го чуеш и те докоснат думите му, никога няма да бъдеш повече същия. И ще гледаш към нощното небе и далечните звезди. Когато мигът
и усмивката на лицето ти ще ти върне вярата в доброто, силата, радостта и любовта. Аплодисменти за Венци Йорданов за това истинско откровение. Аз си мисля, че каквото и да кажа повече, той е казал всичко, той го казва и със стиховете си, но искам да отбележа, че Венци Йорданов реши част от средствата, от продажбата на книгите. Аз искам да го кажа, защото това е нещо много важно пред всички. Той е решил да даде част от средствата за онкоболни деца. Така че можем само да го поздравим за тази инициатива, защото именно изкуството прави живота по-красив, още повече, когато дава живота. Аплодисменти. Аз лично се развълнух и вече имам сълзи в очите. Искам да кажа, че това не е първата инициатива на Венци. Той до момента е участвал и в други благотворителни кампании, също с творчеството си. Аплодисменти. Венци, мисля си, че тук е момента да дойдеш и лично да ни кажеш как се роди тази идея и за какво искаш да бъдат дарени средствата, защото ти си човекът, който прави този жест. Редно е ти да ни го кажеш и да го споделиш с нас. Еми, съвсем тук в последните дни, работейки с музиката, с репетиции, с стиховете, реших, че гледайки постоянно тъжните новини, децата са тези, които биха казали, искаме да живеем, но те не могат като нас големите да си помогнат сами. И моето желание в сърцето е от всяка продадена книга по един лев да отива по дарителска сметка за нуждите на определена ситуация, за едно, няколко деца според целите. Аз това оставям в ръцете да го движат от Мабис, да го направиме, тъй като смятам, не е много един лев, но от всяка продадена книга смятам, че всеки, който я закупи, ще стане частица от този жест към децата, които не могат сами да си помогнат. И сега искам да поканя отново нова музика, да продължат с техните следващи изпълнения. Аплодисменти за Венци. Наистина е прекрасно това, което си решил, защото в крайна сметка някой бе казал, че изкуството е истински благородно, когато служи на истински благородни каузи. Какво по-благородно от това? Така че всички вие, които ще си купите тази прекрасна книга, освен че ще имате огромното удоволствие да се насладите на тази прекрасна поезия, ще знаете, че едно левче от паричките, които сте дали, ще отиде за нещо прекрасно и ще се чувствате съпричастни към нещо голямо, истинско и красиво. Благодарим, Венци. Аплодисменти още веднъж. И защото май мотото на тази вечер е поезия и музика, музика и поезия, отново ще се насладим на тези прекрасни, талантливи деца. Ще имаме удоволствието да чуем, пак ще се прегърнем, а капелно изпълнение и Илюзия. Приятно слушане!
До края на вечерта ще имаме възможността още веднъж да се насладим на няколко изпълнения на прекрасните млади изпълнители от нова музика. Но понеже тази вечер сме се събрали, за да отбележим раждането на тази книжка, първата книжка на Венцислав Йорданов, редно е отново да му дадем думата, защото той умее по един вълшебен начин да ни кара да потъваме в думите му и да ги съпреживяваме. Така че, Венци, микрофонът е твой. Накарай ни отново да се размечтаем. Благодаря. Изглеждаш толкова добре. Сякаш си от приказките взета. А какво се крие за това лице, което ме умайва общо взето? Не знам каква, но е жена, хубава, добра, красива, изгаряща за нежност с любовта, събуждаща се толкова щастлива. А когато за мъждука пак свеща и притвори ме очите, значи няма самота, значи сливат се душите. Много се изкраща за обичане, изповедна и възвишено нечувана, бяла като риза за обличане, черна като нощ, от страст бленувана. Много си изкраща искрена, устремена някъде в бъдното, купнееща за щастие обичаща, избягала от минало сънувано. Много си очаквана и истинска, като птица още не излитнала, водопад разтърсваш ми убийствено, като ручейче притихнало усмихната. Много си наистина обичана, в мислите извила се неистово, пространството преминала с прелистване, с прегръдка, сгушено, притихната. Това беше всичко от мен като стихове. Нека останалото сами да го прочетете. Добре. Отклик. За теб не мигнах в дългите си нощи и мъдростта на здравата любов. Пияното пригласеше ми звуци нови в очакване на порив ярко нов. За теб разголих си душата в ноти, в словеса, сълза изплаках песен неизпята. В сърцето ти открих най-ценните неща. А свеща догаряше си бавно, с дъх, аромат и страст. Една любов, нестихваща и свята, разтърсваща сърцата в нас. Благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Благодаря на музикантите. Благодаря ви. Преди отново да поканя изпълнителите от нова музика, мога ли да те помоля още за малко да останеш тук? Понеже знам, че след малко ще раздаваш много автографи и ще напишеш много интересни, къде по-топли, къде по-интимни, къде по-специални послания на хората. Кое ще е първото послание,
което ще напишеш и тук във въздуха с мислите си и ще го отправиш към всички нас. Ами, животът е твърде кратък, за да го пропиляваме в изгубени неща, в безсмислени, в скандали, в всякакви лоши неща. Достатъчно има зло на този свят. И нека моето послание е, че добротата, любовта, искреността, точността, всички най-ценни съкровени неща, това е нещо, което ни движи напред. Нека бъдем по-добри, истински и откровени. Благодаря. Още един въпрос и спирам да те мъча. Последно, наистина повече няма да те тормози, обаче изкушавам се да те попитам, ако трябва само с една единствена думичка да определиш любовта. Какво е за теб любовта? Само с една думичка. Посвещение на двама души за цял живот. Аплодисменти. Всъщност някой ще каже, че цял живот е една твърде голяма величина, но пък колкото толкова. Важното е да има любов. А сега отново аплодисменти за прекрасните, талантливи, уникални изпълнители от нова музика. Ще чуем The Storm Is Over и Hallelujah. Аплодисменти. And couldn't see the light. And whenever I look up, I couldn't see the sky. Sometimes when I'm standing, it seems like I'd walk for miles. And my heart could be crying, dead in the middle of the smile. But then I climbed the hills and saw the mountains. Cause I was lost, then I felt the strong wind. I heard a small voice saying, the storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I feel heaven, yeah. Heaven is over me. Come on and set me free. In the midst of my battle, hope was gone. Downtown in a rush crowd, and felt all alone. And every now and then, I felt like I would lose my mind. I've been racing for years, and still no finish line, no. But then I climbed the hills and saw the mountains. Oh, help, cause I was lost. Then I felt the strong wind. I heard a small voice saying, the storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine somewhere beyond the clouds. I feel heaven, yeah. Heaven is over me. Come on and set me free. Somehow my beginning stepped right in. Then fate became my friend. And now I can depend on the voice.
voices of the wind. When it's in, the storm is over. Storm is over now. And I can see the sunshine. Summer beyond the clouds. I feel heaven, yeah. Heaven is over me. Won't you come and set me free? Won't you set me free? The storm is over. The storm is over now. And I can see the sunshine. Summer beyond the clouds. I can feel heaven again. Heaven is over me. Won't you come and set me free? Won't you come and set me free? Thank you.
още веднъж аплодисменти за Венци Йорданов, нова музика и прекрасната Делина Колева. Аплодисменти! Аплодисменти! Благодарим ви, че бяхте тук тази вечер. Благодарим ви, че станахте част от тази прекрасна емоция. Благодарим ви, че помогнахте да се случи чудото на първата стихосбирка и нейната промоция на Венци Йорданов «Тихи нощи». Какво ли ще е заглавието на следващата, можем само да гадаем. Какви ли мисли и чувства, емоции ще владее душата на поета? Какво ли ще го тързае? За какво ли ще купнее? Това ще разберем, когато втората книга стане факт. За сега можем само да направим едно. Да си вземем тихи нощи и когато ни е тихо, да се отдадем на тези красиви нощи, споделени с Венци. Благодаря ти, Венци. Благодаря на всички вас. Аз благодаря на всички за времето, отделено за вниманието и за любовта ви. Обичам ви. Кажа, че от тихи нощи и на Венци можете да си вземете отвън. Както и тук, също, който не е видял, има изложена маса с книжки, така че заповядайте. И Венци, тук ли ще раздаваш автографите? Венци, в момента ще стои тук и ще чака всички за автографи. Моля, заповядайте.